Здравейте хора, аз съм Корав Блейд и отново ще снимам. Извинявам се, че не снимах, просто имах големи проблеми с компютъра. И сега убих този щастник. Това е Дъмс, т.е. много слаб на пейнбол. Миналия път, като играх CS, той не участваше, не му се играеше. Следващия клип може да снимаме, ако си направя GTI Multiplayer. Хедшот. Това беше год. Е. Според теб откъде ще дойда? Лаги ми. Не, възикам се. Имам лаги. Много. Запушили ти се. Аз мога да убия пистолет, че? Че! Знай си, че тук ще излезеш. Дам. Това да си го махна. Как се махаш? Да. Ай така. Опа. Добре, не трябваше да си го избирам това. Окей, аре, един рунд с това. Да видим колко си добър. Дай. Омага! Кога дойде там? Ай, снайперче. Ай, ти видим. Чай, само фопусата ми се покачи, защото ми е на 20. Така. Но ми лаги човек. Да, къде свалявам играта? Сори хора, това път че е с малко лак. Ето както виждате, много ми забиване, че щях да го убия. Ако не му убия с такъв лак. Бро. Ама аз те убих. Айде. Не знам, това може да е последното, защото супер ми лаги. Омага! Стана на едно. И що не каза, че пак снайпер, че така е. Аре, то път... с кво? Дава на мен ми е маркерче. С кво с ножки? Не мога човек, много ми лаги. То хората няко гледа да е с такъв лак. Защото от кво е? Мед компютъра ми е. Ай ножки, къде си? Ко правиш моето момче така? Как му убиве? А в кръж седиш. Добре. Това ще бъде... Добре. Това ще е последна врътка, защото... Няма до... Омага! Къста така! Къста така, аз нищо не виждам. Добре хора, това беше, защото... Не знам дали го виждате, но фопусата му в момента ми е на 5-9. И това беше от мен, довиждане, съжалявам за късия клип, но... Той е виновен. Довиждане.